Днес ще ви покажа как да създадем 100 пина за Pinterest чрез Canva само за няколко минути. Елате да ви покажа. Отиваме в canva.com и след това горе в search бара натискаме Doc. След това натискаме плюс и Magic Write. Тук пишете темата на вашите 100 пина или по-точно какво иска да създадете и натискате да генерираме тази дата. И ето вече имаме тези 100 пина, които искахме. След което копираме всичко. Копираме и отиваме на началната страница, където отново пишем ето това тук и натискаме Motivational Poster. Тук можем да изберем един от тези безплатни или платени. В случая аз избирам ето този и сега малко ще оправя нещата, за да мога после да поставя това, което искам, така че да изглежда добре. Ще центрираме това тук. И така, от тук отиваме на Apps. И пишем името на ето това приложение, след което Enter. И отиваме тук. Натискаме Enter Data Manually. Изтриваме това, което вече има тук. И поставяме това, което сме копирали. След което трябва да сложим задължително някакво заглавие тук. Аз ще сложа дигитален DGP, за да мога да имам заглавие и натискаме Done. След което се връщаме тук. Сега ще покажа. Натискаме там, където е надписа, трите точки и натискаме Connect Data. След което избираме файла, който сме създали и натискаме да продължим. След това да генерираме тези 100 страници, които искаме да създадем и ето вече имаме 100 готови пина за Pinterest. Ако това видео ви е допаднало, последвайте ме за още такива.